както казах, за мен е много важно и за всички българи да чуем дебатите, да чуем доводите на политическите сили и аргументите, с които те ще вземат своето решение. Много важно е да отчитаме мястото на България, много важно е да отчитаме, че България има историческа диаспора в Украина, много важно е да се запази разумът в вземането на едно такова решение. Които могат да се възползват от случващото се в Украина, кого визирате? Защото нито опозицията, нито управляващите се разпознават в тази ваша реплика. Първо трябва да е ясно, че още в първите часове на войната аз събрах на консултативна среща управлението на страната и много ясно и категорично осъдихме агресията на Руската федерация в Украина. България е лоялен член и на Европейския съюз, и НАТО е солидарна с нашите партньори и съюзници. Но имам чувството, че много хора говорят без да имат собствено мнение. Ако нашите партньори им кажат, не, не трябва да се предостави оръжие, защото е опасно и има ескалация, те ще кажат, да, не трябва. Ако кажат, предоставяйте веднага оръжие, те почват да правят точно това. Според мен, хората, които насаждат тези милитаристични настроения и непрекъснато настояват за предоставяне на оръжие, не правят няколко съществени разлики. За разлика от нашите партньори, България е много по-близо до този конфликт. Ние имаме реална обща граница по Черно море. За разлика от нашите партньори, ние имаме огромна историческа диаспора. Там, за разлика от тях, някои от тях са зависим едва на 6% от руския газ, както е в Испания, да речем, където се върнахме скоро. Ние сме много, много по-зависими. Така че хората, които вземат решение, трябва да се съобразяват преди всичко с сигурността на българите. Това е позицията, от която трябва да се борят. Други, според мен, го правят от невежество, без да преценяват изобщо какъв е риск. Могат ли да отговорят каква е противовъздушната отбрана от Дуранкулак до София, да речем. Всички българи, които живеят на тази територия, каква е степента на тяхната защита? Има ли нещо, което да пази небето над тях? Какво е състоянието на нашата изтребителна авиация? Знаем какво се случваше през годините и до какво състояние докарана. Те отчитат ли? До кога нашите съюзници ще бъдат тук? Знаете, че ВВС на Нидерландия са тук до края на май. След това има ли други планирани? Има ли рекогносцировка направена? Никой това нещо не го отчита. Каква е нашата радарна система? Какво е състоянието на нашите изобщо радари, които могат и трябва да отреагират в една такава ситуация, да следят въздушното пространство? Нека тези хора си отговорят на тези въпроси. Знаят ли, съгласно плановете за степенуван отговор с нашите съюзници, какви са сроковете, какъв е процеса на генериране на сили, които трябва да дойдат тук? Тук не говорим за тази международна бойна група, 1000 човека и така нататък. Говорим за съвсем други неща. Знаят ли те как се генерират тези сили и кога ще бъдат тук и какъв ще бъде техният капацитет? Нека се отговорят на тези въпроси. Ако ги знаят и продължат да настояват, значи тяхното поведение е безотговорно. Ако не ги знаят, просто е невежа. Ако се стигне до изпращане... БСП и Корнелия Нинова напусна коалицията, какво брони произтекнато? То е описано в Конституцията. Но аз мисля, че ръководство на БСП ще намери такава формулировка, която хем да не носи отговорност за ако се прати нещо, хем да остане в коалиция. Очаква се в четвъртък да се съберат енергийни експерти, министри, за да се намери решение за спирането на газа. За както беше спряно газоподаването към Германия, какво ни очаква? Трябва ли Европа да излезе с общо решение на действията на господарството? И ние да очакваме ли по-високи цени? Разбира се, че Европа трябва да излезе с общо решение и Европа закъсня, защото тази криза чукаше на вратата от много време. Едва сега и руската страна предупреждаваше отдавна за това, което може да се случи. В никакъв случай не оправдавам, защото това е грубо нарушение на договор. Но
Въпросът е какво направи българската страна, при положение, че знаеше, че има такава потенциална опасност. И сега какво можем да направим? Първо трябва да видим какви ще бъдат последствията. Булгаргаз има лиценз за търговец. Сключи ли Булгаргаз директно договор за доставка за май? Ако го беше сключил, каква щеше да е цената? Най-вероятно 70 евро. Има ли сега в момента договори с посредници? Защо се появиха посредници? Сега ДЕПА, гръцкият оператор, на каква цена? МЕТ Енерджи, на каква цена? ММ, на каква цена? Ако се окаже, че наистина посредниците влизат в играта, нещо, за което заговорих още с отстраняването на предишното ръководство на Булгаргаз, дали това не е целенасочено? Каква ще е цената, защото ако цената наистина скочи с 30%, стотици хиляди българи, хиляди малки и средни предприятия, структуроопределяща индустрия са на ръба. Как ние ще понесем този удар? Ако решението е нови заеми за раздаване на помощи, все някога икономиката ни ще рухне. Възможно ли е двата ни военни завода, имат ли капацитета и ресурса да ремонтират тежка бойна техника от Украина? Аз мисля, че имат капацитет и ресурс за бойни машини на пехотата. Въпросът е до какво ниво. Касае се не само до някакъв обикновен ремонт. Трябва да има резервни части. Доколкото съм запознат, част от тези резервни части могат да се произвеждат тук, но останалите са обект на внос.